Изключително се радвам, че днес съм тук, в Пловдив, града, в който съм родена. Града, многоликия град, който представих в Европейския парламент в Брюксел. Града на тепетата, който за мен и за всички нас тук в тази зала винаги е бил града на демокрацията. Вярвам, че това ще продължи и за в бъдеще. Във вашите очи тази вечер аз виждам порива за промяната. За голямата промяна, приятели, която трябва да започне на 7 юни. Ще ви дам 3 аргумента, защо е важно да гласуваме на тези европейски избори. Първо, защото България загуби много от това, че ни управлява тройната коалиция. Те разпределяха всичко, включително и парите от еврофондовете, на принципа 3-5-8. И в момента нашата страна има етикета на корупцията. А нашата България не заслужава това. Затова смятам, че е време да ги изпратим в опозиция. Убедена съм, че всички в тази зала ще направят необходимото това да се случи. Много е важно в Брюксел да отидат хора, които могат и знаят как да работят с нашите европейски партньори. И няма по-добър отбор от отбора на демократите в България, който е под номер 11 в листата на Синята коалиция. Втори много важен аргумент. В Брюксел има много работа за вършене. Има можещи хора, има хора, които са получили и са заслужили доверието на нашите партньори. Тези хора трябва да заемат местата си в голямото европейско семейство, в семейството на десницата, за да се чува силно българския глас там. Убедена съм, че с вашата подкрепа това ще стане факт на 7 юни. И трети аргумент. Тези евроизбори са първата част от една много важна битка. Битката за свободата, за демокрацията у нас. На 7 юни ние започваме един матч, който трябва да спечелим, за да може на 5 юли да имаме голямата победа и нашата страна да стане наистина нормална европейска държава. Това е нашата европейска мечта. Аз смятам, че ще я реализираме заедно. Две години работя като представител на Земеделския съюз в Европейския парламент. В Брюксел ние имаме много приятели. На България бяха дадени много възможности, но когато тук на власт е едно правителство, каквото беше правителството на тройната коалиция, няма как да се възползваме от тези възможности. Ние само губим. Аз смятам, че е дошло време категорично да променим тази ситуация и България да заеме своето достойно място на европейския път. Победа, приятели! Синьо-оранжева победа и една европейска България! Победа!